иначе? Ами не до там грамотни. Неграмотни хора. Това Значи масово в Фейсбук и не само в Фейсбук, помежду си хората пишат без пунктуация на така наречената шльокавица. И вие решихте да провокирате по този начин хората. Тези млади хора... Да чуете какво казват хората. Аз знам. Аз четох, но ще чуя. Само да добавя, че тези млади хора се обърнаха към нашето издателство да публикуваме. Те изработиха книгата. Аз трябваше само да застана за тях. Аз, макар и много възрастна вече, ужасно обичам младите и с всичко свое ще ги подкрепям. Хвала на тези момчета за тази провокация. Да видим как се приема тя. Румен Баков показва. Така, скандално. Да видим. Но вие ще ги успокоите. Това е спасение на азбуката, спасение на езика с този директен удар тук. По главата. Да видим. Упомнете се. Носовете на всички увиснаха. Голямо разочарование и скръб се прочете по всичките лица. Този език е малко по-различен. Що, какво му е? След 3 часа път той и конят му, това не мога да прочета даже. Ама понапълнете се. С сняг. О, не. Нищо такова да чета. Защо? Защото много модерно станаха тия работи, да ги пишат там по телефоните, ама не ми харесва това нещо. Подигото. Кашлата на Дика беше на една равна поляна в високи бърда. Мишечната сила по-горе от известен предетел. Маршва силна, тази агловна длагес... Още малко. Съм свикнала да ми пишат по такъв начин и много не разчитам. На латиница просто е написано. На шлокавица. Да. Що за език е шлокавица? Аз мисля, че не е правилно така да се пише принципно. Трудно е да се чете така, наистина. Смисъл, поне за мен е трудно. Това е на друг език. Не е на друг език. Добре. Той изрече иронически известният стих "Къде си вярна ти любов народна". Що е то шлокавица? Шлокавица, това долнопробна ракета. So this is a very famous Bulgarian book with Latin letters, which Bulgarians call Шльокавица. Имаме най-главното въпроса за парите. Това народ предложени се от добри. Никола ни прати хабратке... Няколко минути той стана замислен. Сам Неткович биде разстроен и гласът му пресипна и отслабна. Поклон пред паметта на великия поет, но някой трябваше да покаже какво се случва с азбуката и езика ни. Да покаже на къде сме се запътили. Това са написали уважаемите издатели на Подигото, вечният шедьовър вече и на шльокавица. Да, някой не се трябваше да покаже какво се случва с езика ни, обаче има уточнение за всяко продадено издание. Значи, провокацията е точно такава. Хората, които непрекъснато стоят във Фейсбук и пишат основно на шльокавица, след излизането на книгата, аз вече виждам, ако не ми го напишеш на кирилица, няма да ти отговоря. Тези хора, на тях вярвам, тях подсещам, защото те залисани в ежедневието с това издание. А че нямаме никакви меркантилни помисли. За всяка продадена, за да изчезне завинаги тази шльокавица, тя е малък тираж от книжарниците и ние подаряваме на читалища, на библиотеки срещу всеки екземпляр 2 книги. Плащаш за шльокавица, получаваш на кирилица 2. Кирилица на квадрат. Да. Както знаете... да се знаете... развие шльокавицата е да се четат книги. И планираме книгата им. Както знаете, издателска къща Женев 45 е издала 1500 близо автори, изцяло финансирани от нас. Това, което държавата не прави от първия ден на създаване на издателството, ние го правим. Правим го с любов.
убедени, че духа е най-важното нещо, което трябва на